Здравейте, приятели! Сега ще направим един тест след свършен ремонт на главата, монтирана вече. В смисъл се вижда, че е по-чиста главата, която е сменени клапани. Всичко е сменено, шлайфана от всякъде. Да направим тест за компресия, по принцип. Да се знае. Не се виждат много хубаво кабелите в момента, че са на местото си. Сега ще вадиме, всичко ще извадиме, всички кабели и свещи. След това ще направим тест за компресия, която трябва да бъде задължително с въртене на стартера и газта до края натисната, за да покаже по-точно реално компресията. Иначе има вариант по-малко компресия, която варира между 0,5 0,6, нали? Зависи от двигател, зависи от много неща. Така, добре, започваме да вадим свещите. Махай свещите, колега. Това трябваше да ги представим. Това е единия колега, който е. Това е асистентката ми, моята сестра. И също аз съм тук някъде, разбира се. Така да се каже. Дай на асистентката да те снима, бе. Добре сме в момента. Действай. Махаме свещите в момента. Кабели и свещи трябва да се премахнат и да се прекъсне захранването на горивото, защото няма смисъл, не е желателно да давиме колата, след това трябва да запалиме. Спокойно се работи. Това са свещи, които са с ситна резба. Трябва внимателно да се работи. Значи нямахме начин просто през цялото време да снимаме при целия монтаж на самата глава, понеже нямахме възможност в момента за фотограф. Но да реши някой сам да си прави нещата, ще разбере кое трябва. Много мръсен този фотограф по едно време. Много мръсни бяхме наистина и нямаше смисъл така, просто за това нещо. Започваме с първи цилиндър. И започваме с първи цилиндър, който е най-дясно на главата. Отблизо часовника. Снимаме часовника сега в момента. Влизай вътре в колата. Положение. Да. Мога да влезеш в колата. Така. Така. И почваме. Дай сега. Газ до дупка. Завъртане, газ до дупка. Газта знаеш къде е, вдясно. До края. Натискаш газта до края и завърташ. Стоп! Това е първи цилиндър. Първи цилиндър. Добре, 13 и малко ли, колко? 14. Сега преминаваме на втори цилиндър. Леко, колега. Дай. Така. Давай оператора отвътре. Стоп! Това е. Преминаваме на трети цилиндър. Колко не можах да погледна? 13. 13. Добре, окей. Готови сме. Ще каже колегата. Давай. Готови сме. Давай завъртане на другия цилиндър. Стоп! Колко е това нещо? 13. Не се вижда. Не се вижда. Не.
Е така, стой така. Момент. Така, добре, окей. Преминаваме на четвърти цилиндър. Колегата да каже кога е готов, да завъртиме. Давай. Добре. Газ до дупка. Газ до дупка и завъртане. Стоп! Това е. Пак 13. Четвърти цилиндър е близо 14. Да. 13 и отгоре близо 14. Така, добре. Асистента да излезе отвътре. Приключихме с нещата. И това е цялата работа, която сме свършили. По принцип, това не се вижда. Колега, отвори вратата, че не мога да се види емблемата. Отвори вратата, че не мога да се види емблемата. Ето, Volvo се вижда вече. Volvo в момента обработено. Направена тази схема. Значи, нали видя там бялото копче? Натисни го да запали колата. Нагоре. И съвсем леко газ. Без свещи няма да запали. Да. Трябва да сложим свещите. Окей. Кое е паузата?